Искам най-напред да кажа, че не става въпрос за напускането на един народен представител от състава на Народното събрание. Става въпрос за политическо явление. И да кажа следното, че борбата с корупцията тръгна много зле. Ама много зле тръгна. Защото този принцип, по който почваме да работиме тук, и особено ръководството на най-голямата партия, която крепи правителството, няма да доведе до нищо добро. Тук не става въпрос за защита на един народен представител или на няколко. Става въпрос за нарушаване на основни принципи на правовата държава, на разделението на властите и на тези принципи, които са заложени в нашата Конституция. Морала на отделния гражданин, на отделния народен представител може да бъде съвместим или несъвместим с институцията, в която работи, но основното нещо, което трябва да бъде водещо, е неговата лична воля. Защото личната воля на всеки от нас тук, заедно с съвкупната воля на нашата институция, е онзи орган, който стои в основата на политическия суверенитет. Защото всеки опит да бъде изваден народен представител от състава на Народното събрание с някакви неясни мотиви е посегателство срещу политическия суверенитет. И ние това трябва да го знаем и да бъдем наясно. Защото когато допуснем подобни опити, когато допуснем възможността по доноси, защото вече това го записваме и в законите, искам да ви обърна внимание, че се задава един закон, който ще узакони това, което става в момента. Той ще го узакони. Вие защо? Всеки от вас смята, че няма да се намерят трима доброжелатели, дето да напишат доносите. Ама тук доноси не се пишат от вчера. Доноси се пишат от десетилетия. Доноси са писани и преди края на Втората световна война. Доноси са писани и по царско време, и тогава са разстреляни доста хора по доноси. Предлагам ви да прекратиме тази практика. И се обръщам с най-сериозно отношение към премиера на републиката. Тази практика няма да доведе до нищо добро българските институции. Тук не става въпрос за защитата на една или друга партия. Тук става въпрос за спазването на някакви общи принципи. Защото не може народен представител да бъде изваден от състава на Народното събрание по този начин, по този унизителен за обществото начин. Защото това е отношение към всички нас. Това означава, че тук има разни хора, които постоянно са оплетени в нещо и които могат във всеки един момент да си тръгнат. И тогава тия, които вънка хвърлят яйцата, ще стават все повече. Затова, без всякакво разбиране към тяхната кауза, която е порочна, защото то е също неуважение към институциите. И затова се обръщам към всички колеги. Нека, когато става въпрос за нас, за нашия имунитет, за нашето политическо място в конституционния ред на държавата, ние да се придържаме към правилата и към законите. Нарушаването на законите ще доведе до това, което виждаме днес. Много е крехка политическата обстановка в страната. Всеки един подобен акт може да доведе до безмислено уронване на авторитета на институциите и дори до тяхното сриване. Призовавам управляващата партия да прояви отговорност, да не се поддава на евтин популизъм, на борби с корупцията и така нататък. На разни закони, които се задават, които не е ясно как ги пишат и за които преди няколко месеца ни се изтърсиха 20 посланици да ни агитират. България е суверенна държава, когато има достатъчно доказателства, има достатъчно законодателни гаранции, че някой може да бъде подведен под отговорност, включително и народен представител. Останалото е политически произвол, не го допускайте.